Здравейте, приятели, аз съм Васил, добре дошли в канала България. Днес ще ви кажа историята на Васил Левски. Васил Иванов Кончев е роден на 18 юли 1837 година в Карлово. Баща му Иван, майката се казва Гина. Той е третото от 5 деца. След смъртта на баща си е изпратен при войчески архимандрит Хаджи Васили да стане монах. Приема монашество, а по-късно е ръководен за яродякон. Бяга от манастира и влиза в легията на Георги Раковски. След разтуряне на легията започва да създава тайни революционни комитети из цялата страна. И той казва така известната фраза: ако печеля за цял народ, ако губя само мене си. Османлиите започват да разкриват мрежата на дякона и, както знаете, той е заловен край Крънското ханче, предаден от поп Кръстчо. Транспортиран до София и по време и след провеждане на разпита го питат: знаеш ли защо изпратихме само 3 заптиета да те пазят от Къкрина до София, а ние можехме да пратим 300? Защото искахме твоите хаймани да скочат и да те освободят. А сега, джингиби, да видим за кой народ си тръгнал курбан да ставаш. Това не е потвърдено, че е казано, и на 18 февруари 1873 година е изпълнена и присъдата обесване. Обесени край София, днес това се пада в центъра на града, точно където е паметника на апостол. Приятели, нека се знае, че сме имали такива велики герои за нашето освобождение. Не трябва да се забравя това. Благодаря ви, че бяхте с мен. Чао и до нови срещи!